Здравейте, недуалност България. М, Това видео се появява, защото м, се появи тригър в много в недуалните страници на български, които се следват различни учители, различни учения и години се постват едни и същи неща, книги, цитати. И има една вяра, че пробуждането е някакъв процес. Нещо като да научиш френски или да се научиш да свириш на пиано. М, Изобщо не е така. Това е абсолютно в грешната посока. Пробуждането е нещо много просто. Тая дума инстант на български веднагост. Веднагост, веднага. Този момент. Няма като махало, идва и си отива. Всичко това са глупости. Това изобщо не съществува. Няма състояние, няма стейджес, няма етажи, няма постижения, няма аз съм по-напред от другия в пробуждането. Няма такова нещо. Или е видяно какво, или не е видяно. Няма средно положение, няма състояние, няма иерархия. Говорим в виждането. А това, че системата е контрактирана и започва да се освобождава, това е съвсем друга история. Нека да го направим сега, веднага. Просто оставяме всичко, което знаем, защото, както знаем, знанието е проблема на виждането. Всичко, което знаем, го оставяме на една страна. Просто го оставяме. Ние искаме да вкусим какво е тук, а не какво думите, мислите на някой друг разказват какво е това тук. Всеки може да се разказва каквото си иска. Нашето директно преживяване е единственото валидно. Всичко друго за нас са просто думи, истории, разкази. Така че точно сега оставяме всичко, което знаем за пробуждането и за нас на страна. Ние искаме да видим какво е тук. За малко, за 5 минути, за една минута, за 30 секунди. Просто ги оставяме на страна. Искам да видя какво е това тук. Не какво някой друг е казал за него. Мен не ме интересуват на никой думите. Бил той най-мъдрия. Не ме интересуват. Искам аз да видя с моите очи, да вкуся, лично аз, за какво говорят. А, така. Оставяме всичко. Shift of perception. Shift на възприемане на света. То е веднага. Така че в този момент оставили сме всички знания на страни. В този момент има визуално поле. Това визуално поле е всичко, което е във визуалното поле. И shift е. Има ли мен в визуалното поле? Това е поинтер. Това е само сочи. Или визуалното поле и всичко, което е в него,
се случва от само себе си. Точно сега. Съществуването на визуално поле и всичко, всички цветове и форми и движения, всичко, което е във визуалното поле, се случва сега е също поинтер. А, има ли мен? Знаенето, че има визуално поле и какво е в него, се случва от само себе си. Има ли мен, който произвежда знаенето за наличието на визуално поле? Кога се случва знаенето на визуалното поле? Също посока. Вау! Има ли мен, който прави шоуто? Също е посока. Няма, не в мислите. Просто виждам. Визуалното поле е тук. С всичко в него. И знаенето, че има визуално поле, също се случва сега, в този момент, абсолютно безусилно. Няма никаква личност, която знае нещо. Това е история от ума. Просто виждаме. Случва от само себе си. Само Бог и рая. Няма друго. Shift of perception. Възприемане на света. Точно сега, в този момент, се случва само това, което се случва. И всичко това се знае. И всичко е абсолютно безусилно. Ти си свободен от всяко мен. А, м. Това е. Ти си свободен от всяко ти, който не си или си свободен. От всяко ти, ти си свободен. М. Това е. Няма практики, няма теории, няма книги, няма учители, нищо няма. Всичко за теб са само поинтери, само показалци. А, м. Няма етапи. Няма етапи. И се случва само това, което иска да се случи. И това, което се случва, е само преживяване. Няма мен, който произвежда преживяването. Няма мен, който възприема преживяването. Няма нищо, което е отделно от нещо.
И все пак има нещо, което не е преживяване. М. Но това са само поинтери, само посочвания. Може да видиш от само себе си. Няма нужда да се разбира. В смисъл, разбирането е нищо, само мисли, които също се знаят. М. По-просто е, отколкото си представяме. Всеки може да го види. Няма значение от националност, възраст, интелигентност. От нищо няма значение. Ума няма никакво значение. Не играе никаква роля. Абсолютно никаква. Колко си духовен или не, няма никакво значение. Защото това също е измислица, въображение, роля, която се играе. Няма никакво значение. Няма значение колко книги сме изчели, колко гуру сме следвали. Няма никакво значение. Докато просто не погледнем и не видим. Всичко друго е просто, което се случва. М. И цяла България може да се пробуди, просто е така. Обаче няма интерес. То са ни важни семейни констелации, хороскопи, пълнолуния, новолуние. А, кой гуру какво е казал? Всичко друго е по-важно, но не и да погледнем. Никой не може да погледне вместо нас. Никой. Искаш помощ? Ето я. Погледни. Има ли някой момент, което прави този момент? Няма. Това е. И тогава виждаме че всички контракции за оцеляване, какво ще стане утре, и това са, все още работят по инерция. А, но това е необятното поле на недолността, на безкрайните възможности. Безкрайни възможности. Няма граници. Няма истинска смърт, защото ти не си преживяването. Никой не е преживяването. То е подарък. А, няма, не ме слушай, няма значение какво ти говоря. Виж, всичко е любов тук. И спокойно. Всичко е държано.
любов и светлина. Е, Няма нищо лично тук. Ah, Чао за сега.